Полицията отново проверява областният управител на Хасково Минко Ангелов. Стартират безплатни прегледи за туберкулоза в цялата страна. Георги Иванов триумфира на Европейското първенство по борба в Букурещ. Добър вечер на 20 март. Вие гледате новините на ЕТВ. Полицията е започнала нова проверка срещу областния управител на Хасково Минко Ангелов. Това съобщи пред журналисти вътрешният министър Иван Демерджев. Той пристигна в Хасково за годишния доклад на областна дирекция на МВР. Проверката срещу областния управител на Хасково Минко Ангелов касае действията му по служба. Това съобщи министърът на вътрешните работи, но отказа да даде повече подробности по случая. Не сме подминали нито един сигнал, нито един повод да разследваме, включително и областни управители или пък колеги в правителството, ако дадат такива сигнали. Случаят тук е точно такъв. Това е второ разследване от страна на полицията срещу Ангелов. В края на миналата година той беше проверяван от три служби за покровителстване на контрабанден канал за фалшиви парфюми. МВР не може да определя има или няма престъпление. МВР събра всички материали и ги внесе в прокуратурата. А оттам нататък прокуратурата трябва да действа. Междувременно Демерджиев даде добра оценка за свършеното през 2022 година от полицията в Хасково. Видях доклада, видях анализа по доклада. Основните задачи, които сме поставили, са били разбрани и изпълнени. Има естествено резерви. Коментирахме ги тук на място с ръководния състав, с служителите. Мисля, че мерките, които сме набелязали, ще доведат до подобряване още в работата. За сега рокади на местно ниво не се очакват. Областният управител Минко Ангелов заяви, че проверката най-вероятно е във връзка с отказа му да иземе имоти публична държавна собственост, намиращи се на граничен пункт Капитан Андреево. По-рано самият той бил издал заповед за иземването. При пристигането на Ангелов на граничния пункт обаче му било връчено решение на съда, с което се спирало изпълнението на заповедта. Ангелов спазил решението и закона. Становище по казуса с имотите и предприятите от него действия били изпратени до Министерски съвет и до останалите компетентни ведомства. 20 души са били задържани, а 11 издирени при специализираната полицейска операция в Хасковска област. Акцията бе срещу битовата престъпност и търговията с гласове. Акцията на полицията срещу търговията с гласове се проведе на 17 март на територията на цялата Хасковска област. Няма задържани лица за нарушаване на изборния процес, въпреки че министърът на вътрешните работи съобщи, че сигналите за търговия с вод по време на тази кампания растат с всеки изминал ден. С проценти растат, бих казал, че така не толкова като брой, колкото като тенденция нарастват лавинообразно. Всяка от дирекциите работи активно. Сега започваме всеки един от директорите да го изслушваме в София по темите, свързани с изборите. Какво е направено, какво предстои да се направи, плана за действие. Всеки един ще мине през тази седмица през политическото, професионалното ръководство в София, така че действаме активно, както обещахме. Гласове се купували за всички партии. Много често тези, които осигуряват средства или дават средства, не афишират в аванс в полза на кого купуват. На малко по-късен етап, тъй като вече се забелязва една тенденция плащанията да се правят на няколко пъти, та на малко по-късен етап се дават ясни указания за кого да се гласува и тогава става ясно кой стои за тази практика. В началото обикновено започва с парите и с обещанието да се гласува за този, който бъде посочен. Арестувани в Хасково по време на акцията в петък са били 20 души. Те са били заподозрени в кражби и притежание и разпространение на наркотици. Специализираните операции в региона продължават. Кметовете на джебелските села Папрат и Казаците бяха задържани при проверка за корупционни схеми. По-късно двамата бяха освободени. Кметовете на селата Папрат и Казаците са разпитвани в полицията в продължение на 6 часа. Те бяха отведени при извършване на проверка за корупционни схеми, свързани с гласуването за предстоящите парламентарни избори. Според сигнала, кметовете на двете джебелски села са получавали пари, за да регистрират чужди граждани. Попитаваме колко хора съм регистрирал от 3 години. Аз съм, аз им казах, че 74. Толкова са. От тази година 4 имам. И дали съм
вземал пари за регистриране, аз казах, че не. Кметът твърди, че всички регистрирани от него лица са двойни граждани, които са се изселили в Турция преди години. Същите имат роднини в село Папрат. Не, това вече от 4-5 години тие, къде сме регистрирали 74 човека, не е за изборите. Кметовете бяха задържани при изпълнение на акция на сектор противодействие на икономическата престъпност. Според първоначалните данни от полицията, те са част от схема за регистрация на чужди граждани на адреси в селата, за което получавали пари. По случая е образувана проверка за подкуп на длъжностно лице. Снети са обяснения от 4 души. От днес главен инспектор Бончо Бонев е преназначен за началник на полицейското управление в Свиленград. Това става с заповед на министъра на вътрешните работи. Недекларирана валута за над 700 000 лева е открита при проверка на два камиона на граничен пункт Капитан Андреево. Задържани са двама турски граждани. Единият от случаите е от 17 март. На пункт Капитан Андреево е пристигнал товарен автомобил с турска регистрация, пътуващ от Германия за Турция. При извършената проверка в фабрични кухини над хладилния агрегат са открити пачки недекларирани норвежки крони и евро с различен номинал. Общото количество на откритата валута е 450 530 лева. На следващия ден е проверен влекач и прикачено към него хладилно полуремарке, управлявано от турски гражданин, превозващ стока от Нидерландия за Турция и Обединените арабски емирства. В фабрични кухини в шофьорската кабина са открити пакети, увити в прозрачни полиетиленови пликове. Установено е, че пакетите съдържат пачки с еврови банкноти с равностойност 254 081 лева. По случаите са образувани бързи производства. Първи сигнал за нарушение е постъпил в районната избирателна комисия в Хасково. Жалбата е за плакат, залепен върху спирка. Сигналът е приет като основателен. Междувременно от РИК обявиха датите за обучение на секционните избирателни комисии. Сигналът за нарушението е подаден на 17 март. Според жалбоподателя Константин Костадинов, предизборните плакати нарушават правилата за предизборна агитация. Те били залепени на спирка пред младежки център в Хасково. В призива се използвала реч на омразата. От РИК са извършили проверка и сигналът е основателен. Самите плакати бяха поставени на автобусна спирка с страничното стъкло пред младежки дом в Хасково, което е нарушение на разпоредбата. Разпоредихме на кмета след влизане в сила на нашето решение, в случай, че не бъде обжалвано, тези предизборни материали да бъдат премахнати. Включая на всички други места, за сега сме установили до младежки дом. Към момента от районната избирателна комисия усилено извършват подмяна на членовете на секционните избирателни комисии. Това е традиционно за всички партии, които до последно подменят представителите си по различни причини. Радващо е, че не са в обема и в интензитета, който бяха в предишните избори. Тоест, може би и възнагражденията повлияват по някакъв начин увеличението на възнагражденията на СИК-овете да няма толкова чести за мен. Към настоящия момент не са в голям размер. От днес стартират и онлайн обученията за машината с гласуване, които ще се провеждат до 29 март. Графикът може да бъде намерен на сайта на районната избирателна комисия. Предстои РИК да извърши дистанционни обучения и за членовете на секционните избирателни комисии. Тази събота и тази неделя от 10 часа да са на линия, трябва да имат Microsoft Teams, ако не да го свалят, по лесен елементарен начин и да гледат да се включат онлайн. Ако пък по една или друга причина не успеят да се включат в обученията, ще има запис на разположение на всички. Вече е ясен и броят на всички подвижни секции в област Хасково. Те са общо 11. Най-много са разкрити в община Маджарово – 4. Желание да упражнят вота си с подвижна урна са имали 390 души. Община Димитровград подписа колективен трудов договор с работещите в сферата на образованието. Документът регламентира всички права на служителите, както и някои допълнителни преференции. Традиционно в Димитровград работещи работодатели в сферата на образованието и местна власт подписват общински колективен трудов договор. Последният е направен през 2021 година и изтече в началото на тази. В колективния трудов договор са гарантирани достигнатите размери на заплатите на работещите в системата на образованието, условията на труд, заплащането, професионалното развитие и квалификация, работното време, отпуските.
т.е. все неща, които са важни. Общинският колективен трудов договор надгражда браншовия такъв. Той дава спокойствие и сигурност за работещите в системата на образованието. Педагогическия и непедагогическия персонал може да се възползва от някои договорени социални придобивки. Общината изплаща разходите за транспорт от местоживеене до месторабота и обратно на работещите в общинските училища и детските градини. Има още една придобивка. Това са двата дни отпуск, различни от Кодекса на труда и отрасловия колективен трудов договор. Два дни отпуск за непедагогическия персонал в детските градини и училищата. Община Димитровград е след малкото в цялата страна и единствената в област Хасково, която подписва подобен договор. Това се отчита и което е много приятно, нали? Макар и малко, ние постигаме в различните области, било то ПКС-та, било то лекторски часове и така нататък, по-голямо заплащане. Това е един от малкото колективни трудови договори на ниво община в цялата страна, които надграждат отрасловия колективен трудов договор и това става пак да повторя благодарение на усилията на синдикати, работодатели и кмет на община. Кметът Иво Димов подчерта, че поддържа постоянен диалог с синдикатите, а почти цялата образователна инфраструктура в общината е обновена. От днес започват безплатните профилактични прегледи за диагностика и лечение на туберкулоза в Хасково. Те ще се провеждат до 24 март включително. На 24 март отбелязваме Световния ден за борба с туберкулозата. Тази година мотото на инициативата е «Да, ние можем да спрем туберкулозата». В България диагностиката, лечението и профилактиката на туберкулозата са безплатни, независимо от здравноосигурителния статус на гражданите. В резултат на изпълнението на националните програми за превенция и контрол, у нас е налице тенденция за трайно намаляване на заболеваемостта от туберкулоза. Все още обаче има региони, в които тя е над средната за страната. Сред тях е и Хасковска област с заболеваемост 16,5 на 100 000. Туберкулозата е предотвратима и лечима, ако се хване в началния си стадий. Тя е една от основните причини за заболеваемост и смъртност по света, особено в страните от Африка и Азия. Седмица на отворените врати стартира и в многопрофилната болница в Смолян. Статистиката сочи, че в областта не се наблюдава повишаване на случаите на туберкулоза. Шестима души са посетили кабинета на доктор Юлиана Лазарова още в първия ден от кампанията. Обичайно в първите 2-3 дена да са по-малко хората, които ни посещават. Като средно от така предишните кампании, които сме провеждали, между 57-8 до към 80 души минават през тази седмица. Туберкулозата е социално значимо заболяване в световен мащаб. То засяга както деца, така и възрастни. Световната здравна организация за 2021 година отчита малко над 10,5 милиона заболели, новозаболели от туберкулоза, над 1,5 милиона починали и като малко над 1 милион заболели деца. В Смолянска област не се наблюдава повишаване на случаите на туберкулоза. Ние сме значително под средната заболеваемост за страната и тази тенденция се запазва и в последните години. За тази година, от началото на годината, имаме трима новооткрити. Един пациент, който от миналата година е открит, но не проведе тогава лечение и сега е включен в лечебния режим. По време на седмицата на отворените врати, прегледите и изследванията в кабинета ще са безплатни. Благотворителна акция обединява десетки хора от Смолян и региона. Събират се средства за лечението на 10-годишния Любомир. Само за операцията му в клиника в Турция са необходими 14 000 евро, с които семейството не разполага. Призив за помощ 36-годишната майка Антония Емилова най-напред е отправила с пост в социалните мрежи. Тя моли хората да помогнат за лечението на сина и Любомир. Бях много щастлива, като се роди. Беше много добре. И просто като се роди, акушерката там дойде и ми каза, че детето ми има проблем, че се е родил без анус и трябва да бъде трансплантирана в Пловдив. Хирургите го поеха там. Пловдив на 14 февруари беше първата тежка операция за него.
Любомир е на 10 години. Претърпял е множество операции в България, но все без успех. Сега майка му е решила да потърси помощ в Турция. Професорката дава надежда там, че състоянието на детето ще се подобри. Също така забеляза, че има и на ядрено-магнитния резонанс, че има голям кучен мехур. Като на хоспитализира там, ще нанасочи на нефролог. Сумата, която е обявена, е само за едната операция. За бъбръка течение на нещата ще се разберат какво ще се случва. Само операцията на момчето ще струва 14 000 евро. Ще са нужни още средства за издръжка по време на престоя, както и за допълнителните изследвания. Започнахме да правим кампанията, която върви просто не сме очаквали такава вълна от доброта, от подкрепа. Много голяма подкрепа срещам. За два дни вече под сметката на Любомир има близо 20 000 лева. Ако искам да им благодаря лично, няма да успея най-вероятно. Вече разбирам, че има много добри хора, които ме подкрепят. Много им съм благодарна. На няколко места в Смолян и в други градове от региона са поставени и кутии за дарения. Осмата национална ученическа конференция по история се проведе в Кърджали. Домакин на мероприятието бе средно училище Петко Рачов Славейков. Над 160 души от цялата страна взеха участие в ученическата конференция по история. Тази година тя бе посветена на 80-та годишнина от спасяването на българските евреи. В крайна сметка това показа един интерес към темата за спасяването на българските евреи. Разбира се, не само кръглата годишнина, а все пак самата тема е много рядко използвана в нашето образование, защото в часовете има една-две теми свързани с евреи. Тоест, ако колегите не искат да направят нещо, а само спазват учебния материал, мога да ви кажа, че наши деца почти няма да знаят, може би само факта, че сме ги спасили. Ученици от цялата страна представиха множество разработки, есета, видеоматериали и презентации. Първо нивото беше много високо. Би искал да кажа, че журито в лицето на доцент доктор Албена Танева и госпожа Ваня Лизенко, държавен архив София, бяха впечатлени. Те не че са подценявали нивото, разбира се, но тъй като са участвали в много конференции, ходили са по училища или имат представа някаква, бяха впечатлени от високото ниво на подготовка на участниците от страната. Най-добрите материали бяха отличени. Имаме 21 награди, като все пак категория доклад. При 24 доклада няма как да бъде само първо, второ и трето. Имаме 3 втори, 2 трети места. Тоест в тези категории, където имаме повече участници, нададахме повече награди. Сред наградените е и филмът «Драматизация на домакините от школа Историка». Той получи отличието за нетрадиционен подход за преподаване по история и пожелание повече училища в страната да последват примера им. Георги Иванов триумфира на Европейското първенство по борба за мъже и жени до 23 години. Българският национал спечели титлата в категория до 125 кг в свободния стил, побеждавайки на финала представител на Украина. Георги Иванов покори европейският връх. Състезателят на спортен клуб по борба Димитровград триумфира на шампионата на Стария континент, записвайки три категорични победи в тежка категория. На финала Георги надви с технически туш украинеца Володимир Кочанов. Прогресивно вървяха спортната му форма и изявите му през годината и това вече е върха. Европейска титла, първа в историята на европейските първенства до 23 години за България. Златото в Букурещ е най-големият успех до този момент в кариерата на 20-годишният Георги. Вярно, той е само на 20 години, но за сега му е най-големият успех. Вече има пълен комплект медали от европейски първенства. Бронзов за юноши, сребърен за кадети и сега за 23 години. Европейска титла, чакам вече медали от световно. Да е жив и здрав, пътя е правен. В Димитровград очакват своя шампион, който ще се прибере след европейското първенство и ще продължи с тренировките. След седмица той ще продължи подготовката си с националния ни отбор при мъжете и ще замине на лагер в Азербайджан. Там борците ни ще се подготвят за предстоящото европейско първенство, което е през месец април в Хърватска. Илиян Марчев донесе успеха на Саяна Хасково на дубъла на Локомотив. Капитанът на Хасково отбеляза единственото попадение в края на срещата.
В матч от 24-ти кръг Саяна Хасково посрещна една от изненадите през пролетния полусезон на първенството Локомотив. Хасковли наложиха натиск, но не успяха да се осигурят ранен аванс. До почивката попадения не бяха отбелязани. След паузата домакините отново бяха по-добри отбор на терена, но до гол така и не се стигаше. 70-та минута бившият играч на Саяна и настоящ на Локомотив Пловдив Ефея Ли получи втори жълт картон и бе изгонен от игра. С човек повече Хасковли усилиха натиска. В самия край на матча домакините получиха правото да изпълнят свободен удар. Топката бе изпратена в наказателното поле на гостите, където най-съобразителен бе капитана Илиан Марчев, който успя да се разпише. Продълженията повече попадения не бяха отбелязани и Хасково спечели срещата. С успеха тимът на Живко Желев събра 48 точки и се изкачи на четвърта позиция. Следващия уикенд червено-белите гостуват на Атлетик. Преди това тимът ще играе с лидера на Есебър. Двубоят обаче е от турнира за купата на Аматьорската футболна лига. Зоналният финал е в сряда от 15 часа на стадиона в Ямбол. Рутинна победа за баскетболния Хасково над Локомотив. Домакините спечелиха с резултат 116-59 точки. Баскетболният Хасково не срещна затруднение при домакинството си на Локомотив Пловдив. Тимът записа очаквана победа. Интригата бе убита още в началото на срещата. Хасковли взеха първата част 40-19. До паузата предината на домакините стана 26 точки. Треньорът на Хасково Янко Желев дори включи състезатели, които по-рядко влизат в игра. След паузата не се промени кой знае какво и домакините спечелиха с 116-59 точки. Владимир Георгиев и Ивайло Тонев отбелязаха по 19 точки за победата. 18 добави Динко Христов. За пловдивчани Аврам Андреев отбеляза 11 точки. С успеха Хасковли запазиха първото си място. Тимът е с 36 точки. С толкова, но с по-лоши показатели при отбелязани и допуснати точки е Хебър, който по-рано записа успех над Пловдив Мамба с 106-87. В първата среща в зала Дружба Виха Райтос победи баскетболен клуб 369 с 83-60 точки. Женският хандбален тим на Хасково записа победа и загуба в петия турнир от сезона в Б група. Туплика стигна до две победи. Четири срещи от женската Б група по хандбал се изиграха в Хасково през уикенда. Домакините откриха турнира с успех над Поморие. Хасковлики се справиха по категоричен начин, побеждавайки с 33-17. Във втората си среща тимът на Ирина Меладинова отстъпи с 28-30 на лидера в зона Тракия Панагюрище. Другият тим от областта Туплика записа два успеха. Хандбалистките на Минерални бани се наложиха с 24-21 над Панагюрище, след което победиха Поморие с 30-15. Лидер в групата продължава да е Панагюрище. Туплика е на втора позиция, Хасково заема третото място. Така се разделяме. Следете ни на нашия сайт. Хубава вечер и успешна седмица!